Здравейте отново с твоя ден. Само преди седмица 6-годишно детенце загина прегазено от шофьор на камион, а след това роднините му се саморазправиха с водач и той почина. За съжаление, вчера на пътя на пешеходна пътека отново беше убито дете на 15 години, най-вероятно премазано от пиян. Ясно е, че инциденти, трагедии, смърт е имало и ще има, но защо у нас те се превърнаха в норма? И има ли какво да направим срещу всичко това? Разговор след малко в студиото, но преди това нека да видим част от материала, който подготвиха колегите. Господина от спортната палата, посока Раковска, с може би около 70-80 км в час. Без спирачен път, го помете. Детето минаваше на пешеходната пътека. След удара детето беше чак на края на предпазните огради. Когато видях, вече беше в земята и мисля, че имаше кръв всякъде. Колата продължи, при което заради самия трафик, може би, от коли пред него, спря чак на 6 септември. Това е абсолютно никакъв спирачен път, нито се опита да спре, абсолютно нищо. Возеше жена с малко дете между 2 и 3 годишни, което е, не знам, за мен лично е недопустимо. Беше видимо пиян, в нетрезво състояние. Гледаше, смисъл, просто бездействаше. По никакъв начин не се опита да помогне, по какъвто и да било. Да. Според експертизата, промените са му 2. Тоест, той е разчитал изключително на шанса и на случайността, не е предприел абсолютно никакви действия за предотвратяване на евентуално ПТП. През 2005 година управление на автомобил след употреба на алкохол и едно провинение за превишена скорост през 2020 година, където му е наложена глоба в размер на 100 лева. Имаме няколко санкции за неспазване на пътната маркировка. Казва, че не се е опитал да го спре, тъй като според нея той не е имал неадекватно поведение или поведение на лице, което е употребило алкохол. Около 4-500 метра, тъй като за последно е забелязан да се качва в автомобила от Славянска беседа. Пазете си децата. Пазете си децата. Това е което мога да кажа. Той е бил на разходка, прибирал се към къщи. Тя прибира се към къщи, беше на разходка с приятели. Често ли минаваш от тук? Често, да. Обичайен маршрут. Обичайен маршрут. Много спокоен, много внимателен, перфектен във всичко. Ти мога да повярвам просто. Все още го чакам да се прибере. Просто ужасяващо наистина. Трябва да видим тази майка, трябва да чуем това, което тя казва. Пазете си децата и трябва да обърнем всичко това към самите себе си, ние да се променим. Сега разговарям с Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи и доктор Зорница Тоткова от Института за изследване на човека към БАН. Не, я включваме по Viber. Здравейте! Здравейте! Първо... Здравейте! Да ви попитам, господин Тодоров, това умишлено убийство ли е? Категорично това е умишлено убийство. Два промила се равняват при един човек, който е 75-80 кг, нали, мъж с нормалното усложнение. Това се равнява на близо бутилка концентрат. Значи, няма това, как... това е горе-долу съм аз. Тоест, вие трябва... 700 грама ракия, ако ракия, и да водка... се кача на колата. Да, значи, вие осъзнавате, че сте пиян, вие осъзнавате, че това е опасно, но въпреки всичко предприемате управление на автомобил. Така че това категорично е умишлено убийство. Вече при нас има прецедент. Убиеца на Милен Цветков беше осъден за умишлено убийство. Добре, госпожа Тоткова също да каже. Понеже тя изследва човека. Това умишлено убийство ли е? Кажете и вие вашето мнение. Моето мнение е, че това е действие, което не трябва да се предприема по каквато и да е причина след употреба на алкохол. Как се категоризира чисто законово, аз не съм наясно, мен това не е моят експертиза, но след употреба на алкохол, шофиране, допускане на такова нещо, не е редно. Ако аз изпия шише ракия сега след ефир и се кача на колата и се прибера вкъщи, означава ли, че аз съзнателно съм преценил, че поемам риска да смажа някой? Под въздействието на алкохол или каквито и да е други психоактивни вещества, хората трудно говорят за каквото и да било съзнателно и реално осъзнато поведение.
Но за това е необходимо, ако вие не осъзнавате добре, то тези, които ви виждат да се качвате в автомобила и не сте употребили алкохол, те да вземат решението вместо вас. Ами ето спътницата казала на съответния млад мъж, че той видимо си е бил напълно адекватен. Явно и възприятията ни за това какво е адекватно и какво не е адекватно са различни. Точно така. Нашите нагласи към това какво е адекватно и какво не е, са изключително занижени на ниво общество. Една от първите кампании по отношение на употребата на алкохол още през 60-те години не е насочена към самите водачи, а към техните спътници, към техните съпруги. Това е една кампания, пусната по Коледа, която казва, ако видите, че вашият съпруг е пил алкохол, не му давайте да седне зад волана. Тоест има начини, по които ние можем да повлияем както върху нагласите ни за това какво е допустимо аз дали да седна да карам след като съм употребил алкохол и това какво е редно да направи човек като страничен наблюдател. Знаете ли, това, което казвате, ми напомня за една друга тема, която е малко се отклонявам, домашното насилие. Вие представяте ли, тук е епидемия има с домашно насилие. Представете ли си жената тормозена от съпруга и вкъщи, който се напива? Как му каза, айде сега, моля ти се, ако обичаш и да не караш пил? Това са две различни теми, които не, наистина в момента се смесват. Да, направих това уточнение, но все пак. Да, разбирам ви. Важното в този случай, който вие коментирате и в това, което аз казваме, всички тези кампании, всички тези обучителни програми, които са насочени към превенция, да бъдат основани на факти, на изследвания, които определят целевите групи, към които да бъдат насочени те, за да бъдат на практика ефективни. Господин Тодоров, 2005 година този човек, искахте нещо да добавите? Ами не, аз кажете. Се впечатлих от годината, която спомена уважаемата психоложка, че 1960 година някъде по света са правени такива кампании. В съвременния западен свят, примерно в Англия, всеки петък всъщност по тяхните радиостанции излизат едни такива спотови клипове, където казват, днес е петък, ти ще ходиш на пуб, на кръчма, но се прибери с такси или с drink and drive. Не карай пил. И всъщност... Върши ли работа това? Ами явно има смисъл от такива кампании, но нека да разширим малко, защото извън семейния кръг ние много често пием в приятелска среда, пием сред наши приятели, колеги. Българина като цяло не пие сам. Нали, той пие винаги в компания. Или в повечето случаи пие в компания. Бе, това не знам дали е така, но добре. Ами да кажем, битови че когато... алкохолизъм си е... Битови алкохолизъм, но той пак е вътре в семейството. Пак е дали, на масата с съпругата или с съседа. И всъщност, ето тази психологическа нагласа, ние да си мълчим, ние да не се скараме и ние да не влезем в конфликт, тя е много лоша, защото по-добре ти да се скараш, да вземеш ключовите на твоя приятел, да ти се разсърди той за момента, но му извикай такси, извикай му drink and drive. Тук имаше още нещо, което всъщност всеки път при подобни катастрофи излизат подобни подробности. През 2005 година той вече е бил санкциониран отново за каране в нетрезво състояние. Нетрезво състояние, за каране пиян. Това може ли да се каже, че е рецидив? Може ли да се каже, че е бил начертан пътя на този човек, че рано или късно ще блъсне някой? Сега, пак един такъв, една добра практика, която има в много европейски държави, която при нас е няма. Когато веднъж някой бъде заловен да шофира след употреба на алкохол, той минава през едни специални курсове. Той не ги минава по желание, това му е част от санкцията. Да, примерно да приеме 10 или 15 часа на специални психологически беседи в щатите, в някои американски щати, примерно има среща с родители на загинали деца. Да. Изправяш се пред тези майки с черни кърпи и виждаш тяхната мъка и виждаш тяхното страдание. Нали? Тоест, този подход, ако щете, ако го разширим и към насилниците, и към психично болните, и към тези, които правят опити за самоубийство, и към пияните и другираните шофьори, трябва да има държавна политика за това те да бъдат профилактирани след едно такова провинение. Госпожо Тоткова, това ли е решението, ако изобщо можем да търсим някакво решение след този казус? Случай. Вижте, това е една изключително полезна, задължителна практика в много страни на Запад. За съжаление, както вече и господин Тодоров каза, това е нещо, което изцяло липсва у нас.
И за мен като психолог това е доста болна тема, тъй като тези така наречени програми за рехабилитация са тези програми, които подпомагат изключително много промяна в поведението на тези водачи, които вече, както вие казахте, са определени като рецидивиращи. Тоест, имат едно такова наказание, това е второ, а ние с вас си даваме реално сметка, че това е второто, при което този господин е хванат, но да, на практика той... Да, точно така. Той употребява и пие редовно, най-вероятно, и шофира редовно. В този смисъл, програми за рехабилитация и програми, които са и интервенции, които са насочени към конкретни дефицити в поведението на водачите, са нещото, което у нас липсва изцяло и са, според мен, едно от нещата, които биха били изключително полезни по отношение на намаляване на броя на загиналите по пътищата. От друга страна, като психолог, за мен също така е изключително важно това отношение на хората, което битува повсеместно. Да, защото той е возил дете. Той е возил дете. Жената, чието дете е возил, е казал, ама история адекватен и няма проблем да се кача при него, на шеракия, ако е прав господин Тодоров. Но той е возил дете. Тези хора жертвали се също, които са били в автомобила. Разбира се, че се жертва. Странното е, че те не го осъзнават. Нали? Аз не съм наясно дали госпожата е била употребила алкохол, за да не дава, да не си дава и тя реално сметка за какво става въпрос. Но тези нагласи са обект на промяна. Това нещо може да бъде променено и може да бъде изменено в посока, която да не е толкова вредна за обществото ни. Наскоро имаше проучване у нас, което казва, че повече от половината българи смятат, че изобщо не трябва да се употребява алкохол и да се шофира. Да. Това е много добра новина, но на фона на 99% в западните държави, които категорично отричат подобно нещо като практика изобщо, значи сме доста далече от тях. Добре, госпожо Топкова, благодаря ви. Благодаря ви, дано наистина да го преосмислим и да станем като западните държави в това отношение. Много кратък въпрос, понеже трябва да свършваме. Сега на този човек ще му бъде ли отнет автомобила, който на всичко отгоре пък и не е негов? Тук има законов пропуск, тъй като прокуратурата повдигна обвинение за умишлено убийство. В този случай автомобила няма да бъде отнет. Тоест, ако просто го бяха хванали да кара пиян, щяха да вземат автомобила, да. Но понеже е, разбира се, делото ще покаже, евентуално е причинил смъртта на дете, автомобила си остава. Да, аз мисля, че това може да се промени законодателно, това не е такъв голям проблем. Да. Нека да кажем генерално, че конфискуването на автомобили на пияни и на дрогирани водачи е положителна мярка и аз съм сигурен, че тя ще даде положителен ефект за намаляване на тези катастрофи. Но е необходимо да се направи ремонт на ремонта на ремонта на закона. Повече лаборатории за наркотични тестове. Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи и доктор Зорница Тоткова, Института за изследване на човека към БАН. Благодаря ви за този разговор. Вие останете с твоя ден.